Първо да погледнем рейсмена. Няма радиосигнал. Не е хванал. След това да погледнем протрека. Също не е хванал. След това ще погледнем GW 5610 горе в левия ъгъл. Пак не е хванал. И пака тази вечер не е хванал. И последния модел 002 GW. И горе тясно се вижда, че и той не е хванал. Всички не са хванали радиосигнал тази вечер, защото точно под тях имаме рутер, който явно заглушава на всичките сигналите.